се спуска рязко надолу и закръжава над една двоетажна къща, построена в края на селото. През полусрутената порта се измъква Гечо Улавия, стърнокоп на рамо. След него се втурва жена му, но на портата се спира и почва да го чумосва оттам. Чумата да тръщни дано! Тиква, стиква! Който да отказа по нивите, а той бял ден да не видиш. Спрака ли ми изпи мозъка, кога се жених за тебе? О, мале, защо не те послушах тогава, ама му пристанах на то Улавия? Оце го зачумосвало човека за гечуйте! Ега, на, странокопе била метал на нас! Ще го пососвам я? Не го ли виждаш на къде е тръгнал? Епа, на къде? Странокопа, де са оди, Мари? На нивата са оди. На нивата, че той е моя пътя, не знае до там. За Мичова дупка е тръгнал. И кой ще прави там, Мари? Бръмбари ще търси. Уния деца са загнездили у главата му. Ви ги приказваш на гечуйте, той и Даниелто ния. Пусто, как им беше името? Ма, като не с брадата, ма, дето щеше президент да не става. Петър Берон. Нема, нека Петър Берон, ма. Той е учен челяк, не е като моя Гечо. Ти само да чуеш какви ми ги говори. Ведите ровиха ли са извън земли в Мичова дупка? Щом кажеш, трябва да са ровили. Ти по-ги знаеш тия работи. Ровиха, и какво стана? Изпитвам, значи. Ти кажи. Ама, че си проста. Колко слезе от вас, това стана. И колкото и ни Боко, ни комшията ще изорат нивата. А ти ко търсиш у Мичова дупка? Ще търся извън земли. Луд ти думам, луд за връзване. И като ги намериш днес, извън земните, и знаеш ли Жечко от Секунча? Ами тако виж, че съм дошъл на власт и аз. О, Тридожичко, дете, тегло в този мъж, ма, голямо тегло. Остави се, ма, сестрице! Гечо, поне странокоп оди! Пак моя, само юрчето в кръчмата знае да надига и политиката пуста да опустее да бистри. Пък като го питам, това търси на дъното на чашката, знаеш ко ми вика? Ко? Говорете, се жена, словете! Например, Мичова дупка. Приказания правят дръпчи хора, че Трюстав не е или какво, дутла рана, някой слука е дут Мич, роден да клюри. Пък министъра вика, ще видим, толкова ще видим. Лятното е мен. Стига бе, политика, стига на лъга бе. Нали вече сте изправени за свет? Гледай се там, кмечкото и секретарката, и гледай да има хуй мъжуй. Ти какви ги говориш, бе? Нали за вас са боря? Гледам работа да имате, пари да изкарвате, бял ляп да идете, пък той секретарката. Тя е женена, бе, нали знаеш? И то, не си се женя, ама от тези 2 часа на ден някой се смаете, като върш. И то се е презъркатило. Ти какво, бе? На тебе ли искали да ги диктувам? Да ми вземеш много хаос.
Това са държавнически дела, бе! Стопанар Павло! Юс? Кажи му, бе! И аз тия седжавки кът куште! Ама съм нещо на червено. Ти нали достои от червенти, бе? Да, бе! От властта, дори цяло, лайци кмето. Зарегли. Дълки от тях, той трябва. Хубаве, Юс. Най-кажи сега. Кога я съм черпал? Качо! О! Тая площи на момента ми с по-малко водичка ти. А аз да не ви казах. Кой не му ареса, право път. Къжбата в думата мала. Да, бе, само ракели, да. Само коняци, жинтови, вискита, кебабчета, и са скубачорка, една такава, засукана, големи помпи. Зато и по-нясна. Ти много ти отбираш, бе, знае. Чакай вечер стам. Я гледайте кой е дошъл, бе. Гечо новото. Силено, много. Какво ново е, Гечо? Уф, Гачо, донесе момите. Весели. Намери го, учита! Космическия клон. Вас лъжа, не е истина, там е. Къде? Умите от тук. Защо ще там? Може да съм забравил. Да, бе, то те каза, какво ще направим магазин не? Заправиш го още както заправиш. Келепко пред къщната осъкато, като бачошката, че ги са пият войни, вие след. И кой ще да кажеш, че те са хедали бомбито на кибетелката? Това не може да бъде мангал. Кръчмата от долната мала е дигна и мая от година време. През това време, ако се идвали извън земли, ще ли аз съм пие тук да карат по една ракия? Ама ти няма турботьорка. Нямам, ама скутата ми полва и по-ефтена. Бягай, Орал, да. Да не ви казвам, кой не му аресва, право път. Я сега за джалкали като някой масти, да решим какво ще правим. Трябва да съобщим Къде бе, шефе? къде, министерството къде. Качо, работи ли телефона? Работи, кмете, това не работи. Аз за разлика от местно самоуправление си го плащам. Да ми къде няма да съобщаваш, ще летим. Гечо, ти приятели си, какво ще правиш? Ще летим в космоса. Щом като спорък е на Дунав, а не Рей. Симеон, тогавашния. Ние с Акс Хобърга е презил Стамбул. Безвизовият режим, дето ни го уредил от това не е безпаричен. Плюс съм аз на Европата, ще летим в космоса. Кой иска да дойде с мен? Аз да взема да си ходя, тя жената ма чака да го правя чакръка. И аз се щивам, че впечатление деца имам да храня. Айде, дайте да ми. Ти ще дойдеш? Бе, Гечо, какво да ти кажа? Да ми кажа, кмет и дела. На пусто местно самоуправление, на какво може да оставя? Аз ще ставам, че секретарката му чака и да публикувам 2, 3, 4, 5 часа там. Айде. Жечко, а ти? Какво аз? Ти ще дойдеш ли? Къде? В космоса, къде? Какво ще търсиш в космоса, бе? Свободата, Жечко! Тъс пуста свобода, която вече е 13 века търсим и още не сме я намерили. Няма какво с нещо, Гечо, като свободата. Ни при френците, нито при мингелизите, нито това долу, няма никъде, бе. Ама, в космоса може да има. Може да има и други хубави неща. Какви неща, бе, Гечо? Да. Например, жени, които ни правят дирема нощем като нашите. Тя моята като пя и какво? Аз пак съм ти. И не искаш друга. Ще да изсукам стените магарини ли? Не, благодаря. Добре, не мамо стара. Може да намерим кръчма,
дето ни разрежат клиенти. Мислиш ли? Убеден съм. Ми, какво чакаме тук? Айде тръгваме! Осъм това чух иллюминаторе, Гечо. Пред нас има парета, Жечко. Айде бе, и кой има на ние? Има море. Друго? Друго няма, само вода. Няма такава зеленика. Мяза на поле, мяза... Да, мяза на мета. На мента ли? Аз съм постоянно. Да фърля едно. Ей, вярно бе! Ми тя помяза на мента. Няма да слушай да казвам, какво ще правим? Там мая мира нещо. Да обръщаме. Давай. Кацам! Не мога, дай го човеци! Дай, ето ни и нас. Хайде да слаземе и да се запознаем с аборигените. С аборигените. А? Седа се. Ечо, ти си пърте малко скръца. Старе, зато изкръца. Ги, към нас се приближа един човек. Даже се няма тебе гайен дъжд от градината кръста. Здравей, човек. Здравей, извънземно. Здравейте! Само че аз не съм челяк, а Мариет, жител на планетата Мариета, на която току-що благоволихте да се примариетите. Да се при... Какво? Всъщност няма значение. Гечо, питай го той дело и кръчмата. Жаден съм. Ние нямаме такова заведение като кръчма. На нашата планета тя не ни трябва. Как те не ми трябва кръчма? Ами, огледайте се! Гечо, какво виждате? Виждам, че всички много пъти кандилка, току-що сега ще свършим тримуза, не знам. Абе, може ли просто така си бъде, а? Знада ли? Не сещаш ли, че доста се прилиша на мента? Абе, че мирише. Ама отдева да сме избава. Уважаеми чуждоземци, нещо притеснява ли ви? Абе, извънземно, то мирише на мента. На мента ли? Това пък какво е? У нас така мирише океана. Гечо, чуваш ли бе? Цял океан от мента. Ура, аз оставам тук. Гечо! Ай, гледа се близа, бе! Ай, се близа, Гечо! Кажи, бе, Ай, да си ходим! че защо? Нали той ти харесваше? Цял океан с мента. Абе, мента не става! На човек му се прииска и нещо друго да си фини, бе, Гечо. Къде ще отидем? Към къща ли? Къща ли? Къща какво? Работа! Безпаричие! Как ги смогата? Дай да се погледаме още из космоса. Може да намерим някаква по-планета, да знаеш? Ай, качи за пакетата и Ай. стегни. Ще кацаме ли, Жечко? Па да кацаме! Ти сграда от среща, Гечо! Не ти ли наза на кръчваме, малко стара? Не знам, но не пише нещо. И го пиши. Пише главна кръчма на планетата марионета. Главна кръчма на планетата марионета. Значи наистина е кръчма. И то главна, Бог знае какви са цените. Абе, ние сте чужденци. Нека влезе, може да ни почерпя да маже. О, сте. Ей, какви сте? Добър ден. Добър ден. Какво ще обичате? Бе, дай по една пупица, бе. Пупница. Такова няма. Как те? Нямате ракия. Ракия имаме, но пупница няма. Жечко, ти що само на ракия да викат пукница, представям си коя ще е цената. Абе, цената ще мислим по-късно, бе, Гечо. Жаден съм, бе. Уважаеми чуждоземци, нареждане за пиене на ракия имате ли? По-нарежда ли, бе?
правителствено, партийно, профсъюзно или учрежденско. Каквото и да е. Че какво му влиза на правителството? Работата, че на мен мисля ти. Работата е партийното си нареждане. Слушай, мой човек, аз едно време, ако речеше партията, юниорка бях готов да ида. Ама тия разпартийни поръчения, нещо не ставаше. Тогава профсъюзното си нареждане. Абе, ти са, дай ми се мъж, бе. Вярно, едно време пиехме с профсъюзния след работа от ТКС-то, ама то бе на добра воля. Единственото задължение бе да си плащаме членския внос редовно. Нямате правителствено, партийно или профсъюзно нареждане, тогава покажете учрежденското си. Учрежденското е пак от тебе, бе! Ние сме селяни, кажи му, бе! Селяни! В учрежденията работят само гражданяти. Тъй, че дай по една ракия и да не се разправим повече, защото ние реци в мъжни, че? Без нареждане не. Какво си ми говори? Тъж пъти си го! Прав, тъж пъти! Значи смяна вода без нареждане ще нарите да? Без нареждане не може. Че вие всичко само по нареждане да правите? Само по нареждане. Както правилно отбелязах, другарите, селянин. Ако партията и правителството рече, и в Нью-Йорк да отиваме. Аз казах само партията. Че то е едно и също. По нареждане ли копаете? По нареждане, А по нареждане ли ядете? по нареждане. Такова. Ето, по нареждане ходите? По нареждане. Жените си ли ходите по нареждане? По нареждане. Абе, Жечко! Те сме падали с тя, бе! Ай, бързо се! Чувате ме, новобранци, бегоме да го примете така! Господ, аз това жната макара да уря долу магани горе. Дръжте ги! Клинкари! Бегоме да го примете! Избягаме! Ще бягаме, иначе лошо. Гичо, аз запаса хич не го любя. Падам си малко жичовист. Пацифист искаш да кажеш. Кот съм искал да кажа, съм казал. А сега на къде? Да каса е вълная парида. И на как сте, че едно да има кръчма, че съвсем присъхнавиш. Драги пътници, добре дошли на междузвездното летище на планетата Париета. Моля, подгответе багажа си за митническа проверка. Също така имаме удоволствието да ви съобщим задължителните административни такси, които се заплащат при посещение на планетата ни. За кацане на планетата – 100 галактически кредита. За паркинг на собствено превозно летателно средство – по 10 галактически кредита на ден. За охрана на лично превозно летателно средство – по 2 галактически кредита на ден. За митническа проверка на багажа ви – 10 галактически кредита еднократно. За разрешение за посещение на планетата – 1500 галактически кредита, които ще ви бъдат върнати преди заминаването ви. За всеки ден престой на планетата – по 5 галактически кредита на лице,
За да избегнете всякакви недоразумения през времетраенето на престоя ви, които много биха ни натъжили, се обръщайте към данъчните служби по места за уточняване на дължимите от вас местни данъци и такси. Пожелаваме ви приятно прекарване на нашата прекрасна планета. Жечко, тига честни кредити имаш ли? Аз нямам, аз тика за лято, но за някакъв да ще скрие. Добър ден, господа. Добър ден. Добър ден. Добре дошли на нашата прекрасна планета. Бихте ли били така добре да представите бордировката, което сте платили за разрешение за катер? Страхувам се, че не сме си платили. Че ние сме от България. Българ! Не същия съм пропуск, разбира се. Сега ще правим това. Ето пълнете тези формуляри. Особено важно е да отбележите каква валута смятате да се разплаща. Ако случайно валута е пропусната, то заградете с кръгчето думата друга. На трета страница горе вляво напишете видейте. Точно така. Чудесно. Надявам се, че отдел ще вземе предвид пропуска на вашата валута и през следващото ви идване няма да се налага само преминаване на трета страница, за което много се извинявам. И така, сега да приравним валута в гълъбчически кредит. Това ще направим бързо и лесно с помощта на ето тази таблица. И така, нека да видим каква валута бяхте записали. Така, лево. Ето го лъв, а сега ле. Има и ле. Остана в. Тоест, извинявам се, ле. Да, извинявам се, но мисля, че имате някаква грешка. Такава валута няма. Бихте ли ми обяснили, като ми кажете буква по буква, наименованието на валута? Аз ще запиша вместо вас. Така, слушам ви. Коя валута мол? Ми се плащаме само с лепчета. Лева. Български лева. Български лева. Сега ще открием валута. Да, надявам се, че изправите някаква шега с мен. Звездната слушателка, която всячески се старае да ви от полза, но валута български лев в таблицата за кръстосани курсове няма. Бихте ли го улеснили, като ми кажете естествено, ако имате някаква представа, какво е съотношението към гълъбчическия кредит? Гечо, къде е тъзна? Обясни, че левчето си левче. Спокойно, Жечко, сега ще се разберем. Давай, че. Уважаема госпожо, изпътникът ми имаше предвид следното, че гълъбческия кредит в съотношение към левчето се отнася тъй както едно към 1500. Полза на гълъбчическия кредит? На лева, разбира се. Това е невъзможно. Няма такава валута, която да е полза под гълъбчическия кредит. Бихте ли ме изчакали, докато изясня този случай в дирекцията? И нека да ви напомня, че декларирането на неправилна валута води до глоба. 10-орен размер. Уф, махна се. Дай ние сама, нали? Преди да се измисля някакви такса или глоба. Че пак то стреминато ти, бе. Виждам рая, Жечко. Чак пак рае. И кому е райското? Всичко. Хората, животните, природата. А кръчми има ли кръчми? Не знам, накацаме и да проверим. Па накацаме. Ти кой си, бе? Да. Жител на планетата Рай. А де ви кръчмата? Кое? Кръчмата! Питам са! Кръчмата! Такова нямаме. Ами какво има, бе? Всичко. Какъв смисъл всичко? Ами тако. Храна в изобилие, култура в изобилие, красота в изобилие. Работа има, де? Защо
ти. Какво правите тогава? Ами разхождаме се и с райските башни. Радваме се. Какво се радвате? На живота естествено. Че вие на той живота му викате, бе. Нямат работа, нямат кръчма, в която да се скрият от работата и от жената. Вие май жен нямате. Не! Имаме си. И какво правите с тях? Правим. Разхождаме се. Пеем. Танцуваме. А не се ли карате? Или да ги поступате, тогава ви ядосват. Или те да ви поступат, да? Но господа, тук е рая. Гати, рая, гечо! Писна ми! Не тища, ни мариеци, ни париеци, ни райски париеци. Дай да се прибираме да пием на раке при Гатио, че съвсем не се нахиваш ли? Айде!
представя един скъп гост от нашата публика, господин Николай Петев, който е кандидат за депутат от коалиция България. Петев